Здравейте, вие сте с Екотрансформери. Аз съм Геннадий Кондарев и за пореден епизод имам удоволствието да съм домакин в студиото. Това е 10-та част на серия подкасти, които правим специално за Veolia. Днес ни гостува Владимир Гълъбов от комуникационния екип на Veolia, журналист с дългогодишен вестникарски и радиостаж, работещ в пиар сферата през последните 20 години. През по-голямата част от времето в столичния воден оператор Софийска вода. Той е един от двигателите на проекта за тези наши подкасти. За какво ще си говорим в този епизод? Избрахме да обърнем поглед назад към предните ни издания на Екотрансформери, за да си припомним какъв път сме извървели и да отправим поглед към всичко, което ни очаква през 2024 и отвъд нея. Светът шеметно набира скорост по отношение на енергиен преход и кръгова икономика. И климатът беше звездата през последните седмици покрай глобалната среща на ООН за климата в Дубай, КОП-28. Без да оспорваме мястото на климата в световния и локален дневен ред, с Владимир днес ще си припомним няколко други наболели теми, защото едновременно случващи се кризи и предизвикателства предполагат и едновременно търсене на решения. Владо, добре дошъл в студиото на Екотрансформери. Здравей, Геннадий, добре заварил. Много се радвам на тази възможност да бъдем заедно в студиото. Без значение, че стоиш зад създаването на всеки епизод, кой ти е любимият от всички досега? Аз от малък вече съм доста голям, обичам статистиката, така че нека се обърнем към нея за сериите. Знаеш поговорката Vox Populi, Vox Dei, глас народен, глас Божий. Хубаво е да си я припомним от време на време, помага. Та статистиката казва за 2 години, през които правим тези подкасти, че независимо от времето, в което са произведени и излъчени, сериите с страхотния ентусиазиран екип, първо място в Екотрансформери, читателите, слушатели, определят серията СОС «Водата в беда», посветена на първата по рода си водна конференция на ООН в Нью-Йорк от 50 години насам. Тази класация уточняваме с най-много слушания на страниците на рубриката в Дневник и в YouTube. Водата в беда има над 16 000 слушатели до вчера. Следва серията ни Въздухът у дома и в офиса над 12 000. Кръгов живот за автомобила с малко под този резултат. Мисля, че това издава един от много важните фактори в тези разговори, интелигентно слушане от читателската, слушателска публика. Така че подчертавам, сериите за преработената вода, за преработката на пластмаса се радват също на много голям интерес. Един по един ще минем през откъси от всички тези епизоди, но сега да върнем времето чак до първия подкаст Екотрансформери. Преди да минем през конкретните теми, нека само да отбележа, че за по-малко от 2 години Екотрансформери се радва на аудитория от близо 100 000 души. Намирам го за впечатляващ резултат. Аз също. Водещ на първата серия Екотрансформери, озаглавен кръговата икономика и България, мисията възможна, бе Рашид Рашид и на Рашид му гостуваха министърът на околната среда и водите и международно утвърден експерт Юлиан Попов и регионалният директор технически дейности и ефективност на Veolia България Станислав Станев. За мен този епизод е събирателна точка на усилията на Veolia да бъде полезна компания за хората, за планетата, природата, градовете, бизнеса. Компанията ООН в екологичната трансформация, което е водещата стратегия на компанията. Говорим за многоаспектни или многостранни решения за ефективност, които дават устойчивост на нашето развитие. Нека да чуем и участниците, последователно Юлиан Попов и Станислав Станев, които засягат, че той е кръгова икономика. Идеята за кръговост е, че ние не можем да използваме ресурси без да мислим за тяхната ограниченост. Ресурсите на Земята са възобновяеми, но са възобновяеми с различна продължителност. Някои ресурси, за да се възобновят, им трябват милиони години. Ние няма как да ги чакаме тези милиони. Други, за да се възобновят, им трябват 100 години. И ние трябва по такъв начин да консумираме и да употребяваме продукти, че да не нарушим баланса на Земята, благодарение на който ние живеем и действаме. И това е, може би, в най-общи линии идеята за кръгова икономика.
Тя е много силно свързана също с забогатяването и повишаването на консумацията. Преди 30 години централна глобална тема беше крайната бедност. Но тази крайна бедност започна много да се свива и ние сега виждаме, че нарастването на консумацията става централен въпрос. Ние трябва да управляваме тази консумация по някакъв начин. И концепцията за кръгова икономика ни помагат да правим това по един системен начин. Аз гледам на кръговата икономика и като прагматична тема, защото виждаме и в последните години, че става все по-трудно да се доставят продукти от едно място на света в друго. С COVID-кризата установяваме, че веригите на доставки се разкъсват и става все по-ценно да добиваме необходимите ни ресурси, колкото може по-близо до нас. И в развитите страни има така интересни концепции, като градско добиване на ресурси. Всъщност вместо пластмаса или метали или други основни суровини да се транспортират десетки хиляди километри, всъщност рециклирайки, използвайки ги повторно, ние можем да ги имаме много близо до себе си. Така че от прагматична гледна точка това ни дава една сигурност, която в наше време е доста ценен ресурс. Имам една проста формула за обяснение на това, що е то кръгова икономика, когато трябва да представя концепцията пред публика, и тя е, че всъщност ние трябва да държим потоците на материалите разделени на две групи. Едната е всичко, което природата може да преработва сама. Това са биоразградимите отпадъци, които всъщност ние консумираме нещо, което е биоразградимо, след това то се превръща отново във втори в хранителни вещества и природата отново може да работи с него. И всичко останало, което са синтетични материали или суровини, които са производство на минната индустрия, които трябва да държим в максимално чиста форма, чиста по отношение на възможностите за преработка, в идеалния случай в един безкрайен процес. Всичко това задвижено от възобновяема енергия. Владо, сподели ни какъв път извървя Софийска вода като част от Veolia по отношение на кръговата икономика от този епизод насам и какви интересни партньорства развихте? Може би да почна с началото, защото Софийска вода и Veolia имат място в това да, както се казва, да бъдат въвеждащи понятието кръгова икономика. Направихме една конференция преди 5 години за кръгова икономика, заедно с професор Топалова и от биологическия факултет. И от тогава нашата съвместна работа и усилията на професор Топалова родиха цял клъстър, научно-развоен клъстър по програмата Наука за интелигентен растеж. И това е един много голям проект за над 20 милиона с много научни институти, развойни звена. Това е единия резултат да съединим науката с нуждите на такива като нас, които искаме да направим процесите кръгови и още по-кръгови, за да не стига нищо до депата за отпадъци, например. Имате ли вече реални разработки с този клъстър? Не, предстои до края на тази година този център, Clean and Circle се казва, да заработи, но междувременно той работеше и през това време, защото част от оборудването беше дошло. Друг резултат, който ние постигнахме, е, че резултатите на Кубратово, на пречиствателната станция за отпадъчни води, стана референтна станция за европейските норми. Тоест въвежда се, че всяка пречиствателна станция от такъв тип, вместо да изпуска метана в атмосферата, който също е парников газ, ще трябва да произвежда минимум 40% енергия, зелена енергия и да пести въглеродни емисии. Другото развитие е в нашите планове, защото възнамеряваме да станем енергийно неутрална компания. На нас не достигат някъде около 8-9%
енергия от това, което произвежда Кубратово, и предстои то да бъде допълнено с фотоволтаици, за да можем да бъдем първа по рода си компания от този воден тип, която в региона е енергийно неутрална. И датата, която сме си поставили, е 25-та година, края на 25-та година. До тук откривам поне 2 повода и теми за нови епизоди на подкаста, от всичко, което чувам от теб като развитие. Нека чуем Станислав Станев, който обяснява как отпадъкът може да служи като суровина. В София се работи по темата с кръговата икономика за пречистването на водите на града, защото още от тогава е изградена пречиствателна станция, с която замърсените градски води от нашата битова дейност се пречистват и се вливат в река Искър. Разликата обаче в нивото на развитие, на технологичното развитие, защото тогава наистина замърсената вода на входа на станцията се пречиства и чиста вода се влива в реката, но всичко, което се отстранява от водата, се изпраща за депониране. И съответно ние пречистваме един от ресурсите природни, водата, но пък замърсяваме съответно почвата, изпращайки на сметище отпадъка. Това, разбира се, в сегашния момент не може да бъде приемлив подход и ние правим всичко необходимо, така че от един общ замърсен продукт в момента да извличаме чисти продукти, освен пречистената вода, което е даденост. Отпадъка, който ние имаме, успяваме така да разпределим по различни направления. Пясък, който в София има активно строителство, пристига в нашия обект, ние го използваме повторно, когато строим канализация. Утайките, каловите частици, които са в отпадъчната вода, пък отделяме и използваме за почвен обогатител на земеделските земи в района на София. В процеса на отделянето на тези калови частици ние улавяме биогаз, метан, който пък напълно задоволява нуждите на пречиствателната станция. И така, ако 1984 година, за да се пречиства водата на София, ние сме изразходвали електричество колкото за градче от 6000 човека, сега това градче се захранва с електричество от пречистените отпадъчни води. Следва епизод, от който ни се допива чешка бира, животът на водата, как да използваме повторно или как се прави бира от рециклирана вода. Гости са Ондрей Бенеш, който е технически директор на Veolia Чехия, и Олаф Кьорнер, основател и съсобственик на партньорската на Veolia пивоварна Чижова в Чехия. Hello guys, hello. So first me, Olaf Kjörner, so the idea... Първо аз, Олаф Кьорнер. Идеята възникна в края на 2018 година. Ондрей ме попита дали е възможно да се произведе бира от рециклирана вода. Свързах се с моя майстор пивовар и го попитах. Той ми отговори: да, възможно е, трябва да направим химически анализ на водата, за да видим дали трябва да добавим нещо и можем да правим бира. И така започна проектът от наша страна. Ондрей Бенеш from Veolia. In fact, we are friends with Olaf. Ондрей Бенеш от Veolia. Ние с Олаф сме приятели отдавна. Той беше генерален директор на Шнайдер в Чехия и поддържаме търговски връзки. Видяхме се след като той напусна Шнайдер и създаде своя собствена пивоварна. Моята идея, когато говорих с Олаф, в момент в който той напусна голямата корпорация и премина към по-малък бизнес, беше как да намерим общ проект. И този проект просто възникна. Исках да потвърдим, че можем да изпълним проекта ние, Veolia, да произведем висококачествена вода от пречиствани отпадни води, а Олаф да потвърди, че от тази пречистена вода може да се произведе бира. Бих искал да допълня това, което той каза. Ние предложихме схема за технологична обработка – мобилното решение. Предоставихме мобилното решение, то се състои от 2 елемента – 2 контейнера. В единия контейнер се извършва коагулация, ултрафилтрация, а втората стъпка е обратната осмоза, акумулация и дезинфекция, както и абсорбция с гранулиран активен въглен.
also the GAC, so granular active carbon absorption. We were not able to recognize. Не можехме да направим разграничение с бирата, която произвеждаме обикновено, защото използваме обичайните си рецепти, по които правим нормалната бира. Our regular beer. Yeah, and when Olaf says quite. Когато Олаф казва да сравняваме качеството, това е ключовата фраза. Даваме на хората две мостри. Едната е нормалната, а другата от рециклирана вода. Може би очудващо, че хората или не могат да разграничат между двете мостри, или в някои случаи предпочитат бирата от рециклирана вода, в сравнение с тази от водата, използвана в пивоварната. От друга страна, ние от Veolia се стремим да демонстрираме, че се придържаме към принципа на групата "Възобновяваме световните ресурси" и на практика да въведем принципа на кръговата икономика, като покажем на хората, че можем да използваме водата повторно и да я интегрираме в най-ценния продукт на Чехия – нейната бира. Така се опитваме да пречупим психологическата бариера, защото повечето хора, когато се изправят пред продукт, съдържащ рециклиран материал, било то храна или напитка, се колебаят дали да купят или дори дали да консумират продукта. Но когато някой ти предложи между другото бира от рециклирана вода и я опиташ и установиш, че няма реално разлика с обикновената бира, в теб бариерата се разрушава и изведнъж става по-вероятно да консумираш, купуваш или използваш и други продукти от рециклирани материали. В бъдеще си представям, че ще има райони в света, където ще използват като единствен ресурс рециклираната вода, защото няма да има друг заместител, друг източник наличен към момента. И като използваме този пример, техният път ще бъде много по-лесен. Тази серия наистина е много интересна в частта си за производство на бира от рециклирана вода. И аз лично бях много впечатлен. Най-много от смелия поглед към бъдещето на колегите от Veolia и пивоварите в Чехия. Технологичният процес гарантира идентично качество на предлагания продукт с рециклирана и обикновена вода. Разлика в вкуса няма, за сега има с себестойността на продукта, не е много пазарна. Както казват колегите, ние искаме да знаем дали е възможно, ако се наложи в бъдеще вторично използване на ценния ресурс вода. И след експеримента се знае и друго, че човечеството трябва да се довери на технологиите, които ще му гарантират бъдеще и да се откаже от психологическите си бариери. Veolia използва вече подобни технологии на места, където има голям недостиг на ресурса вода. Около 10% от преработената рециклирана отпадъчна вода се връща в естествения водоизточник и попълва оскъдните запаси от питейна вода в столицата на Намибия Виндхук. Veolia има множество примери за така нареченото нулево заустване, т.е. друг начин да се рециклират водите. Т.е. създава се един технологичен затворен воден цикъл, който не черпи свеж ресурс за производство, а пречиства водите и ги връща за употреба. Такива примери има в Танжер, Мароко, заводите на Рено, едни от много големите заводи на компанията. Една кръгова колаборация на Nestlé и Veolia в Мексико пък прави възможно производството на сухо мляко в едно абсолютно безводно място. Ти заговори за бъдещето. В един наш друг епизод електромобилите заместват с различните си форми оставящите въглероден отпечатък автомобили и транспорт. В трета серия на Кръгов живот за електромобила отговаряме на опасенията от това излезлите от употреба батерии за електромобили да оставят нови планини от индустриални отпадъци. Пресечната точка за решаване на проблема като нови технологии, там чуваме експертът от МОСВ Антон Пейчев и как той вижда връзката между наука, предприемачество и регулация. И Мариана Итева, заместник регионален директор на Veolia, която е убедена, че България може да бъде в крак с този преход и безотпадъчните технологии от батерии да произвеждат отново батерии. Аз отново ще използвам цифри. 100 милиона
се очаква да бъдат електромобилите в употреба до 2300 година, от които 30 милиона в Европа. 3 милиона тона батерии за електромобили ще има за рециклиране през 2300 година. Това количество се очаква да се удвои до 7 милиона тона през 2035 година. От 40 рециклирани батерии за електромобили ще се използват, за да се захрани с електричество концерта на групата Coldplay от Великобритания. Това е в партньорство с BMW. Както вие казахте, това наистина е отпадък, който така с главоломна скорост ще нарасне, тъй като се очаква средния живот на батериите за електромобили да бъде около 10-12 години. В момента около 10% скрап се генерира при производството на батерии за електромобили и всъщност този скрап ние успяваме да и работим по решения за рециклирането. През миналата година, през септември, стартирахме едно стратегическо партньорство с Solvay, групата Solvay, и през пролета на тази година, на 2021 година, групата Renault се присъедини към нашето стратегическо партньорство. Като целта на това партньорство е, ние работим заедно, за да намерим, да осигурим надежден достъп до отговорно добити суровини за производството на батерии за електромобили и да затворим кръга за тяхто производство от рециклирани батерии за електромобили, да можем да произвеждаме нови батерии за електромобили, като по този начин създаваме един сигурен и устойчив източник за доставка на стратегически материали, като кобалт, никел, литий и мед. Специално от Франция в тази серия се включи и Ромен Дюбок, който разказва за опита на Veolia в рециклирането на този вид отпадъци с двата действащи завода във Франция и изграждащия се в Китай. So, at first we need to say clearly what we are talking about when we talk about battery. На първо място трябва да кажем ясно за какво говорим, когато казваме батерии. Имаме класическите алкални батерии, след това литиево-ионни за телефони и малки мобилни устройства и след това истинските батерии за електромобили. Днес голямото предизвикателство е работата по рециклиране на батериите за електромобили. В Veolia работим по рециклирането им повече от 10 години, но дейността ни днес е да разработим предложение за пазара за рециклиране на батериите за електромобили. Всъщност ние сме изправени пред проблем с тези батерии, съдържащите се в тях токсични химикали и метали, като например мед, никел, кобалт и литий. Те се считат за опасни отпадъци и трябва да се третират като такива. Ние трябва да оползотворим металите от тези батерии и това е предизвикателството ни в днешно време. Пазарът расте експоненциално, но само по отношение на производство на батерии, а не на рециклирането на отпадъците. Затова ние трябва да сме готови за отпадъците, които ще възникнат, когато батериите излязат от употреба, и за отпадъците от производствения скрап. Днес, благодарение на този производствен скрап, може да разработим дейността си във Veolia по рециклиране на батериите за електромобили и да сме готови да получим през следващите 5-10 или 15 години излезете от употреба батерии. Резултат от текущото производство на батерии днес. EV battery, which is done today. Тази е една от водещите по чуваемост теми, една от най-слушаните. Навлязохме в сложна материя, регулация, конкретни стъпки, пазар, технологични възможности. Как ти изглежда, Владо, оптимизмът днес? Има ли го? Тук ли е? Не бихме правили тези серии, ако нямаше оптимизъм, честно казано. За мен беше интересно да науча от Ромен Дюбок за вече разделното бъдеще на технологиите за мобилност. Водород, задължително зелено добит, за корабни и тежкотоварни двигатели и рециклирани батерии за леките автомобили след сложен металургичен и разделящ процес, при който извличането на ценни чисти метали се усъвършенства непрекъснато. И
Много добре всички знаем, че редица метали са много безценни, с това, че са недостатъчни и представяйки си едно огромно производство от батерии, съзнаваме, че нямаме нужда от тези планини от нови индустриални отпадъци, а трябва паралелно да вървят процесите с разработването на рециклирането на тези отпадъци. Да, както казахме, в частта за кръговата икономика, това е тип ресурс, който трябва да държим в състояние, което може да бъде преработвано или да намерим начин как да се изпълнява икономически смислено този технологичен процес. Не си ли учуден от по-слабия интерес в сериите, които бяха насочени към преработката на пластмаса? Един световен проблем, с който очевидно човечеството не се справя. По мое впечатление, това е една от най-интересните теми за обществото. И аз очаквах повече. Но може би хората са обезкуражени просто от бавното справяне с проблема. Мариана Итева, заместник регионален директор на Veolia, изнесе интересни факти за този ценен, ефтин, но в своята същност противоречив към днешна дата материал. Едва 9-10% от пластмасата се рециклира днес и то само 2 вида от нея. Мариана споменава амбициите на Veolia да удвои преработката на пластмаси до 610 000 тона и по моя последна прогнозна информация Veolia ще спази това нещо, което си е поставила за цел за тази година. Почти удвоено производство на пластмаси. Да, доста експертен разговор се получи в този епизод. Успокояващо дойде от Антон Пейчев, експерт от МОСВ, който сподели, че България разполага с всички най-съвременни технологии за преработка на пластмаси, но е важно от какво са произведени продуктите, които искаме да рециклираме, търсенето и устойностяването им. Практически всяка пластмаса е рециклируема, според него, но не стои лесно въпроса с себестойността и търсенето на съответния продукт. Бенуа Перо от Veolia говори в тази серия на екотрансформери за преработващите мощности на Veolia за пластмаса, като компания номер 1 в Европа с 6 големи фабрики в Южна Корея и растящ огромен потенциал в Китай и други страни от Азия. Особена гордост е на остров Ява, Индонезия, където са едни от най-невралгичните точки с острови от плуваща пластмаса в океана с капацитет от 25 000 тона за 5 пластмаса и всичко това въпреки, че това е нова дейност за Veolia. Да, тя е само в последните 5 години се развива тази дейност бурно, бих казал, опитвайки се на навакса натрупаните планини от пластмаси. Новият бизнес модел на кръговата икономика е да се проучват нуждите на индустриите по веригата. Какво е качеството изисквано, за да може бутилката отново да се превърне в бутилка? Бронята от автомобилната индустрия отново да стане нова броня за автомобил. Това е нова промяна в високоефективните рециклирани полимери, които подобряват качеството и трябва да отговарят на изискванията на клиента за ефективност и това е бъдещето на нашата индустрия. Да се върнем за момент отново към България и думите на експерта от МОСВ Антон Пейчев. Всъщност, очевидно България има инфраструктурата да преработва и всички модерни технологии, но някакси гражданите не остават с впечатлението, че ние сме чак такива лидери в рециклирането и такива ли сме наистина? Тук се смесват впечатленията ми на говориш в това студио и на гражданин. И за мен най-важното е осъзнатостта на гражданите, защото ние знаем с огромния проблем, който причини Китай на Европа, когато отказа да приема неизмитите и нечисти и несепарирани отпадъци преди години. И това внесе огромна криза с този вид отпадъци. За това за мен цялата верига от законодателство до контрол и осъзнатост на производителите, до преработващи предприятия, до обществено съзнание, колко важно е да сепарира всеки букулка където трябва, е пътя към този успех. Иначе ще тъпчем на едно място. Иначе съм гледал статистика в България, която показва, че България преработва някакъв колосален процент от
пластмасите си, което когато говори с специалисти се оказа, че не е съвсем така. Предприятията за сепариране, специално тук в София, имаме един от най-модерните заводи в Европа. Това е факт. И неговото правилно експлоатиране може да доведе до невероятни резултати. Но аз все си мисля за това, което Veolia постига в Франция и как бутилките за мляко в Великобритания, нали, отново стават бутилки за мляко. Или пък тази колаборация между Несле и Veolia, където Несле се доверява на Veolia да произвежда отново минерална вода, най-чистия продукт в преработени бутилки. Да, надявам се да видим все по-бързо напредък и у нас. И това, което можем да кажем на финала на разглеждането на този епизод е, че ако някой от трите звена, технологичните разработки, това, което се предлага, регулаторния елемент или гражданското общество липсват, винаги започва да се пропуква системата. У нас май регулаторния момент и контролът остават така с най-голяма питанка. Но да продължим към следващия епизод. Енергийната ефективност е онова, което обществата не могат да си позволят да пренебрегват, още повече бизнес, който се надява на успех. Тази пета серия на Екотрансформери, в нея взехме мненията на Александър Рангелов и Франциско Силверио Маркес от Veolia, както и на Кирил Райчев от Алианса за енергийна ефективност в България. Много интересни примери роди тази серия и то във време на енергиен шок и ужас след COVID на Европа в условията на започнала руска инвазия в Украйна, която доста напрегна държавите и бизнеса на Стария континент. Единодушно участниците в тази серия се съгласиха, че променените обстоятелства налагат и ускоряват, а не забавят процесите, търсещи енергийна ефективност. Александър Ангелов. От нашия опит, който имаме в компанията и в България и по света, ключовата дума е дигитализация и още по-ключовата е информация, която извличаме чрез дигитализацията. В момента живеем в ера, в която информацията ни залива като един океан от всякъде и е от ключово значение да се умеем да отсеем значимата и тази информация, която би ни позволила бързо и адекватно да направим анализ в реално време. Правейки този анализ, ние вече може да вземем адекватни решения. Има множество примери, как така наречения енергиен споменат одит в eBay с помощта на Veolia е довел до 15% по-висока енергийна ефективност. Представяме си просто мащабите. Какво означават? На местна почва Veolia постига в търговски обекти в София 7% енергийно спестяване, 14% по-малък разход на топлина, 13% на вода. Именно това съчетание на дигиталните технологии, които набират и пазят информация, съпоставят я и с определени алгоритми, в бъдеще се надяваме и на изкуствен интелект, ще могат да направят процесите автоматизирани. И от това ще дойде и голямата ефективност за производители, за търговци, за домовете ни, ако искаш. Припомни ни какво е HubGrade, преди да сме изплашили. HubGrade е патентована система интелигентна система на Veolia, която събира данни, пази ги, съпоставя ги и автоматизира, както се казва, предпоставя решенията на тези, които управляват системите в най-различни сектори. Да чуем сега и думите на Франциско Маркес от този епизод. На първо място в Veolia имаме амбицията да станем световен шампион в сферата на екологичната трансформация. А няма екологична трансформация без енергийна ефективност. Затова посланието за нас е много ясно. Но също така ние вече го правим. На първо място в държави като Италия, Испания, Близкия изток, вече сме основен играч в сферата на енергийната ефективност. Ще ви дам няколко примера за Близкия изток, защото до сега говорихме само за Европа. Ние постигнахме много впечатляващ резултат от намаляване на въглеродния диоксид с 200 000 тона за нашите клиенти.
а спестените 200 000 тона въглероден диоксид се равняват на отглеждането на 3 милиона и 300 хиляди дървета за 10 години. И това е наистина значително постижение. Владо, какво те впечатли в тази серия най-много? Да си призная, наистина, понеже е по-специализирана тематика, най-много ме впечатли, че търсенето на енергийна ефективност се променя като процес, последователността на процесите. До сега ние бяхме по схемата и още сме по тази схема. Производство, разпределение, потребление. Всичко се обръща точно наобратно и става потребление, разпределение, производство. Дано в нашите условия, сред всички тези спорове, час по-скоро се обърнем към това да преобърнем и нашите устарели разбирания. Тази серия с Франсуа Дебер, регионален директор на Veolia за България, Гърция и Албания, и Юлиан Попов, сега министър на околната среда и водите, говорим за устойчивото развитие, което трябва да смекчи и забави климатичните промени. Юлиан Попов даде нотка на оптимизъм, че през последните 5 години целите за намаляване на въглеродните емисии, интересите и възможностите на бизнеса са започнали да се събират в едно и да отварят огромни възможности пред компаниите. Това е една от причините, защо освен глобалното съгласие, политическо съгласие за намаляване на емисиите, наблюдаваме и все по-изостряща се глобална конкуренция между компаниите и държавите и технологиите за намаляване на емисиите и също за изтегляне на въглеродни и други емисии от атмосферата. Дали има място за оптимизъм от думите на Франсуа Дебер? Що се отнася до мен, аз лично съм много оптимистично настроен, така че се надявам през 2050 година ние и нашите деца да живеем на по-добро място от сега. Това е нещо, в което наистина вярвам, тъй като предполагам, че ще успеем да постигнем тези цели за въглеродна неутралност, като някои от заинтересованите страни дори ще ги надминат. Ако успеем да ускорим иновациите, както и да увеличим осведомеността на всички заинтересовани лица и страни и да осигурим тяхната пълна ангажираност. Това е основно предизвикателство, което можем всички заедно да постигнем. Плановете на Софийска вода като част от Veolia за енергийна неутралност предвиждат дружеството да стане енергийно неутрално до 2025 година, като липсващите 8% в момента произвеждана зелена енергия в пречиствателната станция за отпадъчни води край Кубратово ще бъдат допълнени с фотоволтаични мощности и те ще добавят още екологична стойност от 70 000 тона спестени въглеродни емисии годишно. Общо 14 милиона тона спестени от Veolia по света. Владо, има ли съмнение, че това ще стане факт? Тук мога да си позволя по-категоричен тон. Категорично не. Вече стана дума за Кубратово. Мога да добавя само, че когато влязохме в търговията за продажба на въглеродни емисии през швейцарска система, тя е наречена Gold Standard, само до преди 5 години имаше много малко вярващи, че това е нещо реално. Днес няма и помен от този скептицизъм. Разширихме обхвата на суровините и вече днес в процеса на това да ползваме отпадъка като суровина, което е водещо във Veolia, е факт. Ние сертифицирахме нашите утайки, след като те са дали енергия, зелена енергия, и те се ползват от селскостопански производители, не за всички култури, разбира се, но това се оказа един много добър ресурс. Извършихме научни изследвания, как влияе върху добивите, и това е още един от примерите, защото да си представим, че този метан, колкото и да е изтискана от него калоричността, се изпусне в атмосферата. Отново парников газ. И то значително по-силен парников газ от въглеродният двуокис. И един от най-проблемните и обсъждани през последните години като възможности за затваряне на излишните емисии на метан в глобален план. Следващата тема отбеляза
Така, сериозен слушателски интерес. Въздуха в закрити пространства, още една услуга, в която имате глобален технологичен принос от Veolia за екологичната трансформация. Въздухът у дома и в офиса, невидимото предизвикателство около нас. Експертно за екотрансформери говориха Александър Ангелов от Veolia и Уорд Мюлър, консултант по сертифициране на стандарта LEED, както и доктор Иво Илиев, пулмолог, член на лекарската мрежа Въздух за здраве. Владо, има ли изненада за този интерес? Практически не, защото всяка тема, свързана с здравето, буди интерес. Още пък повече тема, водеща до фатални заболявания в милиони всяка година. Към 2050 година се смята, че това ще са около 9 милиона фатални случаи годишно заболели, или по 1% от населението към тази дата 2050 година. За мен изненадата дойде просто от факта, че въпреки твърденията за сгради, офисни сгради тип А, в България няма действащ стандарт за това. Втората изненада е, че въглеродният двуокис, който ние издишваме, измерен като концентрация в някои училища, достига 5 пъти допустимите, изчитани за допустими норми. Не знам, въпреки че говорим непрекъснато за фини прахови частици, разбираме, че много от системите, които вкарват и са длъжни да вкарват определено количество свеж въздух, всъщност не филтрират точно тези фини прахови частици и всичко това влиза в офисите, където пък ние прекарваме в закрити пространства 80% от нашия живот. Време е наистина за сериозно замисляне на възможностите, които дават одитите, предписанията, технологиите, за това да направим нашата жизнена среда по-здравословна и в това отношение. Лош въздух навън, лош въздух вътре, живота е кратък, нека не го правим по-кратък. Да чуем сега участниците. В живота на съвременния човек, може би над 80% от съществуването му преминава в затворени помещения, било то в къщи, било то в офис града, автомобил, фитнес център, мол, търговска верига. Така че качеството на атмосферния въздух в затворени помещения вече е тема и мисля, че тепърва хората ще си задават въпроса какво дишат, с какво качество, какво влияние дава това на тях като тонус и въобще като общ здравен статус. Нашето решение, което така мога да го обобща като разбито в 3 фази. Първото ниво на услугата представлява мониториране на качеството на въздуха в затворените помещения, което дава една яснота на хората какво е състоянието на въздуха. В следващото ниво на услуга предлагаме на нашите клиенти така наречения ретрофит или подобряване на инсталациите с цел повишаване на тяхните пречистващи функции. Тук говорим най-вече за ОВК инсталации. И в третото най-пълно ниво на услугата ние носим пълна гаранция към крайния клиент, че в над 99.9% от работното време на даденото помещение или сграда въздуха ще бъде в определени параметри. И Уорд Мюлър? В щатите регулациите са определени от всеки отделен щат. Така че на федерално ниво е малко сложно да се каже точно, но има една неправителствена организация, която се казва ASHRAE. То е American Society of Heating, Refrigeration and Air Conditioning Engineers, която е специализиран в тази област на работа за ОВК системи основно. И те по принцип създават нещо подобно на стандарт за страната. И има разлики огромни между комерциални и жилищни сгради. Не само в щатите, но и в България. По принцип в щатите за жилищни сгради може би е по-интересно като сравним с България, защото има голяма разлика, докато за комерциални сгради са сходни изискваните от двете страни. В
жилищни сгради обаче в щатите има изискване, който са около 15 кубични футове на минута, който в метрик система е около 111 кубика на час. И в България в момента няма закон, който определя колко външен въздух трябва да влиза в жилищните сгради. Има определени разлики между България и щатите, но сградите по принцип в щатите са по-нови, те са били построени с механична вентилация, докато България е част от Европейския съюз и основно инфраструктурата в Европейския съюз е по-стара и затова за мен е по-интересно да сравни с страни като Франция. Те са прогресивни, дома на Veolia и там още от 1969 година вентилация в жилищни сгради беше вкаран в законодателство да бъде като част от изискваните за жилищни сгради. И там изискваните са подобно на тези в щатите, даже още по-добре може би. Те са около 120 кубика на час за обмен на въздух. И мнението на доктор Иво Илиев. Затворните помещения са място, където могат да се създадат условия за много неща, в това число и за трансмисия на инфекции. И COVID-19 доказа много ясно това, че затворните помещения са място, където най-често се инфектирахме. Дори мога да ви дам пример, че според статистика, която така е не публикувана, причината е разбираема. Най-много хора са заразили именно в чакалните заради неразделяне на потоците на инфектирани и неинфектирани болни. В този контекст е важно да се отбележи и факта, че съвременните чакални на публични заведения, в това число и болници и лекарски кабинети, са по-модерни, но в България има около 400 болници, които са строени преди, огромна част от които са строени преди и те далеч не разполагат с такава модерна вентилационна система, която може да помогне. Мерките бяха предписани, не навсякъде спазвани и това според мен е една от причините COVID в България да вземе доста живот, който можеше да бъде спасен. Другите няма да ги коментираме. Що се касае до затворените помещения? Много важно е това, което Сашо загатна, а именно въглеродния диоксид. Въглеродният диоксид обичайно присъства в околната среда и неговата норма е около 400-410 с така апгрейдваните напоследък норми, но ние него го гоним от помещението, като отворим прозорец. Едно отваряне на прозореца автоматически ни изравнява с наличието му в околната среда. Съвременните тенденции за многокамерни стъклопакети и за добре херметизирани помещения обаче води до завишаване на стойностите, но това го доказахме дори когато замервахме с този цитираните по-горе джин сензори в помещения в училища и в лекарски кабинети. На добре затворените наличието на въглероден диоксид стигаха до колосалните 2000, което е почти 5 пъти над нормата. В тези условия човек става сънлив, концентрацията намалява. Това важи както в училището, така и в производствената среда, така и навсякъде. Хубаво е това да се популяризира. Ето затова казвам, че присъствието за този проблем в медиите не е много добре отразено. Хората трябва добре да знаят това нещо и хоризонталната аерация, която е една от препоръчителните, трябва да се реализира дори в периоди, когато навън замърсяването е с по-висока концентрация от допустимите норми, защото вътре в помещението въглеродният диоксид може да бъде с висока концентрация. Следващите ни две теми на серии са на темата вода. Последната произведена по време на конференцията на ООН за водата през март 2023 година. Първа от 50 години е абсолютният и печеливш по интерес сред слушателите на Екотрансформери. Но вървим поред в обзора ни на сериите. Рециклирай това, нови роли на преработената вода. В нея ви срещнахме с Иван Иванов от Българска асоциация по водите и Веселин Димитров, заместник технически директор на Софийска вода, част от Veolia. Предлагам да започнем с Иван Иванов. Ако погледнем международните индекси на засушаване, а има няколко такива, навсякъде България се посочва с застрашени и то сериозно застрашени региони от безводие. Един от начините да
опазваме или по-рационално да използваме водните си ресурси е именно повторното използване на отпадъчните води. Има ли някои основни моменти в този регламент, които бихте искали да отбележите за слушателите? Нещо, което е новост или пък не се е прилагало до сега достатъчно широко? Всъщност регламента е документ, който не задължава страните членки в случая да използват непременно повторно отпадъчните си води. Той по-скоро дава ясни критерии при какви условия тези отпадъчни води могат да бъдат използвани и къде могат да бъдат използвани. Всъщност използването на отпадъчните води, както някои учени казват, е управление на риска от тяхното използване. Тоест, ние не можем просто така да върнем в селското стопанство или в природата отпадъчните води и да очакваме това да е позитивно за всички. Трябва много внимателно да подходим, т.е. те трябва да бъдат пречистени до нивата, до които е допустимо да бъдат повторно използвани. Именно регламентът посочва кои са тези нива, какво съдържание на различни вещества могат да имат тези отпадъчни води, за да бъдат използвани в селското стопанство или в индустрията или в някои битови приложения. И Веселин Димитров. Много основен фактор за това всъщност всички ние, индустрията, включително и селското стопанство, да повярва в идеята. Защото когато има контрол, когато има яснота за това какви са водите в крайна сметка, след като те бъдат третирани, обработени и доставени до съответния клиент, мисля, че тогава и приложението на този тип повторно използване на отпадъчни води би имало страхотен успех. И да чуем за използването на добри примери от Франция. Това, което нашите колеги във Франция правят, това, което и преди малко Иван беше споменало за това да бъде направен цялостен анализ. Нашите колеги там са направили такъв анализ и всъщност те са обследвали всички възможности за това къде би могла да се прилага отпадъчната вода повторно, като всъщност на база на този анализ са идентифицирани 100 пречиствателни станции за отпадъчни води, които всъщност биха могли да спестят 3 милиона кубични метра годишно отпадъчна вода и респективно водата, която тези пречиствателни станции биха пречистили, респективно би могло да се направи тази препратка, се равнява на питейните води за 180 хиляди жители. За мен много важно е цялостният подход и интегрираното решение. Мисля, че ние вървим по правилен път в България. Истина е, че имаме какво да постигнем още, но вярвам, че съвсем скоро ще можем да даваме такива примери от нашата държава. Завършваме с най-сериозната тема, която събра Доминик Гател от Veolia, пряко включил се с впечатление от водната конференция в Нью-Йорк и изпълнителният директор на Софийска вода Васил Тренев. Въпросите, които предизвикаха интереса на над 16 000 слушатели на 9-тия подкаст от серията на Дневник Екотрансформери, е връзката с изпълнението на цел номер 6 на програмата на ООН за устойчиво развитие. Чиста вода, санитарно-хигиенни условия за всички до 2030 година. Изпълнима ли е тази цел? Доминик Гател. Yes, as a matter of fact, we are not on track to meet the SDG 6. Да, всъщност ние не сме на път да постигнем целите на устойчивото развитие, цел номер 6 и почти никоя от отделните подцели. Например, в целите за устойчиво развитие се предполага снабдяване на цялото население с питейна вода и ние сме далеч от постигането й. И което е интересно, включително и в много европейски страни, не цялото население е обхванато от снабдяването с питейна вода. Не е ясно за Европа дали тази цел ще се постигне до 2030 година. И със сигурност няма да бъде постигната, например, в Субсахарска Африка. По отношение на другите аспекти на глобалните цели, като интегрирано управление на водите, най-вероятно също няма да бъде постигнато. Един от големите въпроси към конференцията беше как можем да ускорим промяната и как можем по-добре да координираме дейността между министерствата. Например, във всяка страна, и това е вярно и за Европейския съюз, и със сигурност и за Организацията на Обединените нации, обикновено има 3 отговорни министерства. Министерство на здравеопазването, Министерство на земеделието и Министерство на околната среда, като не забравяме и Министерство на финансите и други.
По отношение на водите, те обикновено развиват свое виждане за управлението им, без много желание да се координират с другите министерства. Това е нещо, което със сигурност го има в много държави членки на Европейския съюз, а и на ниво Организация на Обединените нации. Например, Световната здравна организация, Агенцията отговорна за здравето има ограничен на брой програми с ФАО, Агенцията за земеделието и прехраната и така нататък. И очевидно това трябва да се промени, когато отново се изправим пред схемата с недостига на вода, в която се намираме поради климатичните промени. Ние със сигурност трябва да имаме по-добра координация по целия спектър от отговорни власти, отново от ООН и до ниво държави и понякога до ниво общини. Това не е някакво ново откритие, но е нужно да се справяме по-добре. Ето Васил Тренев. Тази конференция, която мина, е от изключително значение, защото тя поставя фокус не само за възобновяването на природния ресурс вода, но и съответно върху климатичните промени, които имат, разбира се, изключително важно значение и по отношение на водния ресурс. Тук в България сме облагодетелствани от гледна точка на природен ресурс, но въпреки, че сме облагодетелствани, сме свидетели на редица потенциални водни кризи, които съответно навеждат на мисълта, че ние трябва да мислим за близко, краткосрочно бъдеще, но да предприемаме мерки да опазваме този природен ресурс. Това бяха думите на изпълнителния директор на Софийска вода Васил Тренев. Владо, искаме се да завършим този обзор именно с Доминик Гател и преди да закрия този разговор, нека те попитам дали Veolia се ангажира с конкретни инициативи след водната конференция. Да, Veolia като глобален лидер на екологичната трансформация пое ангажимент да влага всяка година по 1,5 милиарда долара в инфраструктура, технологии и разработки, както и в иновации, свързани с осигуряването на питейна вода и добри санитарни условия за живот в 52 държави. Има и специфични цели, свързани с водите. 75% ефективност на мрежите за питейна вода към 25-та година. Да го разгадая, това означава, че загубите на вода трябва да бъдат в този процент, остатъка от 75-25%. А това много или малко е? Защото 25% звучи някакси бомбастично. Ние това го засегнахме в разговора още тогава. Всъщност какво е добро представяне? Само да ни припомниш. По последни данни това е средноевропейски, се простират там някъде, особено за видовете системи, които София използва, където водата идва гравитачно. При другите, където се помпи водата, този процент може по-лесно да бъде постигнат в тези граници. Но има и още ангажименти. Разпространяване на уникални технологии на Veolia, ангажимент за повторно използване на пречистени отпадъчни води. В резултат на тези мерки се очаква към 25-та година нови 9 милиона души на планетата получат достъп до питейна вода и добри санитарно-хигиенни условия за живот. Ще има и подкрепа за изработването на документ. Това не ми се струва маловажно, затова се връщам към този ангажимент, който трябва да кодифицира законното право на питейна вода и санитарни условия на живот като човешко право. Тоест Veolia ще помогне при изработването на този документ, очевидно в ООН. С този обзор искахме да предизвикаме нов интерес и да изслушате подробно изминалите серии. Нека си пожелаем в изтичащата 2023 година да продължим като екотрансформери и в следващите години. Нека технологиите, човешкият ум и добри намерения да работят за планетата, хората, природата и развитието на обществата. Каквато е целта и на Veolia, да бъде лидер в екологичните услуги с високи технологични решения и компания пример в екологичната трансформация. От мен огромни благодарности на всички, които работиха по този проект и на водещите на серии Рашид, Константин Мравов и ти, Геннади. До нови срещи! До нови срещи!